Рицарският турнир и бал е благотворително събитие за деца, което има 6 издания през последните 4 години и се организира от Творчески център "Покажи ми", Мета Рийдинг, Фондация професор доктор Георги Лозанов и професор доктор Евелина Гатева и много приятели. Събитието се провежда в най-красивата академична зала в България – аулата на Софийския университет. Участниците преминават през предизвикателства в 6 ордена на турнира, свързани с езикова култура, спорт и различни изкуства. През 2015 събитието премина под надслов "Посланици на приказките" и заедно със своите ментори децата създаваха приказни сюжети и споделяха преживяванията на героите си от сцената. Историите са вече част от колекцията безценни приказки на MoveBG, а участниците получиха сертификат за посвещение лично от краля на турнира.